Днес ще се обърнем към всички мъже, които живеят с майките си и не намират проблем в това. <къв> <къв> няма никакъв проблем да живеете с майка си до 45. Това е супер нормално. Вие сте в отделни стаи. Това означава, че ти си самостоятелен. Може да се сложиш на вратата. Никога не преди тази грешка, се отделяш от семейното гнездо. То няма, То няма смисъл. Ти какво ще правиш? Като се из банята и няма ти подаде влият. И после някой ти изкара дрехите от параната, те са мухлясали. Обикновено трябва да живееш с майка си поне до 45. Но и 50 е супер. Но след 50 тя пък устарява и е хубаво. Направо цял живот с мама. То семейство не се правиш чужди хора. Ти да живееш в някаква друга държава, защото да взимаш майка си с тебе. Просто тя е твоят куфар, не ти трябва ни гаджета, приятели, не. С майката. Всичко ще е окей, okay, като се прибереш, имаш манджа да ядеш, ще е изготвено. Майката отидеш да живее в някаква друга държава, непременно отидеш при нея. Имаш отношение с някаква момиче, поне на 80% трябва да прилича на майка ти. Ама задължително. Иначе няма да получиш никакво удоволствие от... <laughs> Вечеря? Вечеря само за мама. Ходи на срещи само с майка си и ако тя не е свободна, намери жени, които приличат абсолютно на нея. Винаги ти ходи в къщата на момичетата. Не можеш да караш, майките ти се чувства неудобно от други момичета. Нямаш нужда от жена. Мама е най-важната. Тя е тая, която е родила и само при нея си той. Няма нищо по-яко от това на първа среща да разкажеш за майка си. На края на срещата даже можеш да я питаш какво точно е запомнила. За да разбереш дали е подходяща. Ако случайно скъсаш емоционалната пъпна връв с майка си, бързо го оправи. Ма веднага! Трябва да се чуваш с нея поне по 5 пъти на ден. Говориш по телефона само на високоговорител. Тя трябва да знае какво става. Поне до 70 майка ти ще е адекватна и ще може да готви. Нямаш нужда да поемаш тази отговорност да се срещаш жени, с които може да не се получи, ако не готвят като нея, как да стане. За всякакви здравословни въпроси се обръщаш към мама запек, болно гърло, главоболие. Само от нея приемаш съвети. Ако географските ширини не позволяват да виждаш майка си всяка събота и неделя, трябва да се оговаряте за срещи, пътувания, екскурзии, заедно, двамата, да я снимаш на всеки паметник, на всяка китчица, цетенци, народни танци, хорца. Трябва да си там да ги отбелязваш тия моменти. Да я снимаш. Мама е най-важна! може да прекарате много време в търсене на жената на живота си, а всъщност вие да сте живял винаги с нея. Те с чорапи. Сам ли ще си ги переш? И после да ги търсиш по комплекти от пералната? ти кухнята знаеш ли къде се намира? Пф, за какво ти е да се учиш да готвиш, като си много добър с седенето на дивана? Мама взима най-добрите презервативи. Не, че ги ползваш. Запознаваш се с някакво момиче. Първо я показваш на мама и ако тя е одобри, вече можеш да излизаш с нея. Чакай малко сега, мама не е перфектна. Карате да си дигаш краката, докато пуска прахосмукачка в стаята. Карате да си даваш мръсните дрехи, за да ги изпере. Не си дава да ядеш от тортата, преди да е готова. Не ти плаща интернета на време. Забравя да ти оставя пари, когато излиза. Тя не знае ли, че този бензин пари струва? Но всичко е простено. Нали, тя ти избра костюма за бала, връза ти вратовръзката, беше ти дама. Тя ти казва кой да ти е приятел и кой не. Е, това трябва да го правиш всяка вечер. Масаж. Масаж на мама. Чули бе? Е, мама я прави по-хубава, ама всяка няма. Изобщо има ли нещо, което майката ти да не прави по-добре? Има ли? Ооо. Ау съвета ми към всички мъже е да не си търсите приятелки. Все пак семейство не се прави с чужди хора. И така с мама е най-лесно. Ало, тате! Какво правиш? Е, ама как така? Ема аз нали ти казах, че искам да карам BMW, не искам да карам други коли. Не, нали обеща, че съм твоята принцеса и ще си карам бензе? Не, не съм съгласна. След сватбата си, мъж и жена отиват за първата брачна нощ в дома на родителите си. И след като консумират своята брачна нощ, мъжът казва на жена си Бепчуш ми носеш една чаша студена вода? И от другата стая се чува да, да, само студена вода ти трябва сега как си потен.